Ако предварителният кандидат-студентски изпит по биология и химия ти се е сторил ужасен, това е напълно нормално. Почти всички ученици, с които работя, казват едно и също. На предварителния изпит бях по-притеснен, отколкото на редовния. И причината не е, че не знаят материала. Причината е, че това е първият реален сблъсък с истинска изпитна среда. Всичко е ново – атмосферата, времевото напрежение и усещането, че това вече е истинско. Мозъкът ти възприема това като заплаха и влиза в режим на стрес. Това, което много ученици не осъзнават, е, че предварителният изпит е всъщност тренировка. Той ти показва къде се паникьосваш, къде губиш време и къде допускаш грешки. И не защото не знаеш, а защото бързаш. И това е безценна информация. Ако си получил по-нисък резултат от очакваното, не се фокусирай само върху точките. Попитай се, къде загубих концентрация, къде не прочетох правилно условието, къде започнах да се съмнявам. Хубавото е, че втория път на редовния изпит вече не всичко е непознато. Вече знаеш как изглежда ситуацията, как се чувстваш и как реагираш. И точно за това много ученици дигат резултата си на редовния изпит. Не защото са учили двойно повече, а защото влизат по-спокойни и уверени. Предварителният изпит не те определя, той само те подготвя.